Are Mario! Are Mario! Dai! Gira se! Bravo! Dai! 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 Gira se! Dai! Dai! Ostia, fisi! Dai! Vai! Fala, Mario! Ти фали, подкрепай го напред, не викай! Ти оттам на тази ръката! Тот даже не знает, да? Мале. Сам знаме ка. Иде, мале, то. То, а карта ще лека репарира. Кому? Браво. Кому? Браво. Свали го бе! Свали го бе!
Ама не си готова, е нова! Дайте му даде картон, къв те гоя, шо? Да му го врънем. Добре, добре, заедам! Заедам, айде! Като домакини, да. Като домакини играме, ние сме гости тук, да. Моя гитката, досано. Точно така. Чък на откриването. На всеки един домакински матч ще снимаме. Качваме. Вратар, внимавай, вратар! На кой там, на кой? Връщайте! Свали го там, свали го! Свали го! Свали го, бе! Браво! Малко там, ари! Вътре в камарта! Вътре! Е, това е! Я да има гитката. Айде агитката! Тук обърнете се агитката, ето. Драко! Агитката!